нито едното, нито другото, ама някои твърдят друго. Забавен, много ясно. Blacklist! Не, чакай сега сериозно. Може ли да ми зададеш въпрос още един път? Дай ми дефиниция на смешен. Не, добре. Забавен. Искрено забавен. Вътрешно. Погледни ме и па си кажи сам. Зависи как си го направиш. Не, особено рутина е. С мен е много забавен. Питайте Васил. Напротив, много е готино, не го слушайте. Аз сам не ги схващам. 50% от пътите не. Пак не. Опитвам се да ги обясня. Най-напред на себе си, после се опитвам да ги повторя. Случайно и аз първо да ги разбера, после може да мина и на нещо друго. Или се сдухвам, вече зависи от настроението. Смея се сам на нея. Аз си се забавлявам. И за някой друг моя живот да е шега, това не мога да кажа. В повечето случаи да, нищо не трябва да се приема на сериозно. Само да помисля. Някакъв си лежи в болницата след операцията и един там човек в бяла престилка го пита: вие колко сте висок? И онзи: 1,75, ама защо питате, докторе? Аз не съм доктор, аз съм дърводелец. Скакалец! Как бе? Със сигурност да, това е една от обичайните ситуации, в които изпадам. Всъщност това е дърводелец, който го пита за ковчега. И това значи, че той ще умре. Добре, значи. Не, много е гадно, бе. Наистина смисъл, вид е ужасен. Иванчо, докато усетил, почудил се и казал: две жаби пресичали, мъж и жена, да отбележим, жабите са мъж и жена, пресичали, не мъж и жена са, защото той вика скъпа. Все едно, напротив. Значи две жаби ще пресичат една улица така натоварена. Минават много коли и мъжът като джентълмен решава да пресича пръв. И тръгва и казва: скъпа, внимавай! Кола! И се размазва. Смейте се малко там публиката. Две лунинки си приказват: вчера се запознах с един лекар и той ми каза, че изглеждам феноменално. Какво значи феноменално? Не знам. И аз не знам, но за всеки случай му завръднах един шамар. Стещинг. Може ли сега някой на мен да ми го обясни, защото и аз не го схванах? Баща и син са на ски и сина пита баща си: тате, преднята те жили? Не, тате, що? Аз съм се насрал. Един каубой влиза в един бар, вижда две момичета и иска да ги заговори, чува си какво да каже. Мисли. Прогедва ли пистолета, гръмва едната, сяда другата и вика: що седиш така сама? Хуиган! Аз общувам с момичета, не мерси. Не мога. И да искам. Не, аз не ги свалям с вицове, аз ги свалям с чар. Здравейте. Ела бе, Лешпи. Ела. Имаш ли ми казваш нещо? Не, чакам ти да ми кажеш нещо после. Ти ще ми кажеш ли нещо първо, Да. Много ти е грозно якото. 12 seconds later. Няма конкуренция. Няма. Ние се шегуваме помежду си.